Българската песен в Евровизия не спира да пътува и да събира приятели на Балканския полуостров. Днес и утре Софи Маринова е в Белград за поредица участия в телевизионни програми, интервюта в радиопредавания и снимки за най-популярните светски списания. Денят на Софи е разграфен почти като кръстословица. Ангажименти на всеки кръгъл час, а отговорът и водоравно и отвесно е невероятна симпатия. 7.30. Сутрешния блок на държавната РТС. Предаване без конкуренция в ефира на страните от бивша Югославия. Водещата Душица Спасич е с най-висок рейтинг от всички водещи на актуални емисии. Песента «Любов без граници» кара всички оператори да затанцуват заедно с камерите. Пред студиото нетърпеливо очакват ред за интервюта журналисти от всички официални сръбски вестници. Вечерни новости, Правда, Куриер, Политика. Тук са и хрътките на списанието с мегатираж «Скандал». От всички страни щакат фотоапарати, но усмивката на Софи блести по-силно от светкавиците. 10 сутринта. Три последователни интервюта за трите най-слушани радиостанции. Радио Белград, първа и втора програма и Радио 202. Софи пее на живо любимите си сръбски песни. Следва запис за телевизия Студио Б. Водещите Югослав и Ирена не крият удоволствието си да общуват с естествената и откровенна българска участничка в Евровизия. А после интервю за интернет портала Ово е Сърбия. И така до късните часове на дъждовния следобед. Утре в 9 дълго очаквано интервю в култовата за целия Балкански полуостров музикална телевизия Pink. Изтощителен, но показателен график. Крайно време е балканските страни да се обединят в мощно лоби на най-отдумваната музикална надпревара на Стария континент. Така завършваме днес.